Здравейте на всички, аз съм Лагаров и добре дошли в Need for Speed Underground 2. Както виждате, направих си доста добър тунинг на колата. Имаше коментари за предишния тунинг, че изобщо не трябва да тунинговам коли и че не струвам в това. Но мисля, че горе-долу стана добре. Окей, включвам се, Лагаров от бъдещето. Искам само да ви кажа, че си направих Discord сервер и линкът е долу в описанието. Още не съм го къстъмайзнал, не съм сложил някакви такива специални неща като стаи за специални работи. Така че да, може да влезнете, ще го апгрейдна, може би ще сложа роли по-натам, така че да, Discord сервера, долу в писанието. Може би ако Нелона беше някак стили лаво розов, би си отивал с лепенките отстрани, но мисля, че е окей. Okay. Дигнахме рейтинга на колата страшно много и в момента ни се отключиха две нови звездички, две нови, нали, списания. И сега съм, както виждате, тук в тази част на града, не съм идвал до сега тук. Ще видим тези две състезания. Както виждате, имаме един драг, имаме и URL. Да, не, дрифт и URL. Така че нека да започнем с това, което най-много мразя, а именно драга. И да видим как ще се справи новата кола. Между другото, нинговах също така и под капака нови части, така че мисля, че стана доста по-бърза. Ей, заваля дъжд. Хайде да ги бием тези. Така. Вау. Този драк. Наистина ли ще го мина от първия път? В смисъл. Не, оверил, фак! Само да не ме изпреварат. Вау, да, ами, макар и да оцелих няколко пъти къса предавка, пак ги бихме. Уау, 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 чакай да не съм толкова сигурен, защото за малко да се забия в това. Окей, започваме доста добре. Или просто драга беше лесен. Да, това е нашата кола. Жалко, че не може да се види без този квадрат, правоъгълник. Да, нека да се връщаме. Между другото, вижте ми нитрото. Буквално нитрото ми флексва, смисъл. Така, еха, отключихме нов неон. Нови цветове за неона. Точно като говорих, че ми трябва нов неон, може би съм отключил някакъв розов или лав, точно какъвто ми трябва, така че после ще проверим. Така. Нека да видим това. Сега ще ви кажа също каква е целта за този епизод, какво искам да отключа. Окей. О, имаме някакъв клип тук. Доста драматично. Какво нахуваме в летището ли? Имаме познат на летището, който ни пусна срещу пари. И ще има състезание на летището. Това ще е яко. То е нещо като комикс, обаче е доста лошо качеството и не можах да прочета какво точно пише, но да. Този тип ни пусна на летището. О, да. Да си звукува ли малко с нитрото? О, мислих, че този завой няма ли толкова остър? Добре. Това е като тези Street Tech състезанията, само че се е цяло състезание и сигурно ще има второ, тъй като URL може би ще има след това този мап на обратно. Еха, това е доста як мап. Нека да го смачкаме този. Оп, само че трябва да намаля, защото ще смачкам аз себе си. Ох, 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 трябваше да намалят отпреди това. Как се забих тъпо. А, не, никъде не отиваш! Никъде не отиваш! Никъде не отиваш, братле! Ето тук отиваш в. А, фак, окей. Препречихме го пътя малко. О, вижте ли колко е назад. Този яко се забива някъде.
Добре, щом този човек ни пусна нелегално на летището, смисъл тази писта би трябвало да я има отпреди това сигурно. Може би това е професионална писта за състезания и просто той ни е пуснал, защото не вярвам да сме влезнали и да сме построили тази писта. Първоначално си помислих, че просто ще има нещо като конуси, с което ще е обградена, нали, място, на което ще караме, но явно си има някаква прописта, направена тук. Преклено е малка и тесна за Формула 1 и преклено са резки завоите за Формула 1. Няма как да е Формула 1. Но да, интересно е. Ох. Принципно, в повечето случаи на тия състезания колите стават доста по-бързи на последната обиколка. Така че ще гледам малко хем да придобия преднина. Хем да взимам супер добре завоите. Не, не така. Добре, не така, не! Да, разбира се, че на последната обиколка то ще ме изпревари. И сега, ако нямам време да го атаковам... Не, няма как да стане това. Добре, тук няма как да получа нитро, тъй като няма коли, които да заобикалям dangerously. И да, разбира се, разбира се, той ще ме бие. Обаче, ако има... Или пък не! Всъщност, не се знае, хора, не се знае. Просто трябва да му препреча да не ме изпревари. А толкова са две състезания, дори да съм втори на това или трети, пак ще го мина. Поне беше така на миналия URL. Не, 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 не знам откъде ще ми дойде. Yes. Окей. Перфектно. Дали ще има друго? Да, има още едно състезание. Така. Това майче е наобратно. Или пък май е малко по... Майче е малко по-различно всъщност. Да, определено различно и това е доста по-малък мап. И по-приятен, доста по-лесно се минава и по-бързо. Решил съм за този епизод да минаваме доста дрифтове. Има 3 дрифта и мисля в този епизод да мине и трите. Понеже минах 2 дрифта сега, един го бях минал преди това, другия просто го намерих рандом, беше някакъв малък. И често казано, задобрях в дрифта. Така че искам да мина тези дрифт състезания, които са ни останали. И хубавото е, че те няма да са на писти, а са горе на хълмовете. Просто ще се спускаме надолу по хълма и ще дрифтим надолу, смисъл. Доста са готини тези състезания, сега ще ви ги покажа. След малко. Също, чакайте, едно по едно. Другото нещо, което искам да направя, ще ви го кажа след като минем. Искам да се съсредоточа, защото винаги, ей така, просто накрая правя нещо, почвам да говоря, разконцентрирам се и ме изпреварват. Мале, направо ще излетиме, както е летище. Това можеше и с него. Окей.
Окей, 4 от 4. 4 от 4, хайде. Yes. Еха, доста кинти взехме. Окей, може вече да излизам от това място. Има някакво ново съобщение. Още един нов инвентар, значи в момента имам две празни места в гаража. Демек, мога да си взема две нови коли. И честно казано, мисля още в края на този епизод да избера една кола да я взема, да я тунингувам и в другия клип да цъкаме с нея. Но всъщност то като цяло няма да имаме пари, като се замисля, защото дарвах всичките пари за това. И буквално ще мога да взема кола, обаче ще мога да и набия, нали, и само тунингът под капак, който ще е, той ще е задължителен, че ще ни спреварят всички. И няма да имаме пари за визуали. Така че ще си помисля за това. Ще трябва да изкараме доста кинти в този епизод, но пък хей, тия спонсори могат да платят доста пари, така че може да събереме. А и като цяло това няма повече на къде се тунингова, освен... Окей, има някакви нови състезания в Beacon Hill. Но сега ще минаме ей това нещо. Ще се снимаме за корицата на някакво списание явно. О, чакай, ме, ние трябва да тръгваме. Така, само да си отбележа. Окей. Уу! Оу, ло. Как така ще го изпусна? А, може от тука. What? А, но то тука майче е по-добре. По магистралката. Не се учете да карате от мене, моля ви. Надолу ли сме или сме? На къде? Да, супер. На тук сме, но сме в насрещното. Чакай, насрещното, ама то няма коли по улиците. Какво се случва? Защо няма коли? О, това го взех добре. Това беше гнус. Гнусно. Ох, Шаномано уличката. Шаномано уличката. Айде, give me the money now. Къде ще се снимаме? Мале, то не ми се вижда колата, бе. Les Meilerus Comes Testes Jusqua Lur Limite. Не мога да чета хора на... Той не знам какъв език е това смисъл. Толкова съм зле. Да, нека тези да ги отворим да се махнат от тук. Така. Няма да ги караме подред, няма да има някакъв ред, в който ще минаваме нещата. Просто ще минаваме най-близките неща. И примерно сега ще вземем това стезание тука. А, има окули, бе. Мога ли да влезна и тук, да разбия тази бариерка? Не, не мога. Окей, accept. Пичове, грешка правите, че си хабите нитрото в началото. Всъщност би било добре, ако нитрото ви е тунинговано на макс. Междуто много искам Мичубишито. Това Мичубиш просто супер много го искам. Жалко, че не може да си продавате колите тука. Верно ли ще мине от левия път? Той е доста по-дълъг. Паси предината им дарох на тия. Бат, сега ще ги настигнеме. What? Това изобщо не го видях. За секунда човек да погледне в мапа. О, не. Ще ги настигне, хора. Смисъл, няма да рестартирам състезанието. Сега ще ви покажа. Уау, той се преобърна. Точно този ден ви питах дали може да се преобърнат колите в тази игра. Жалко, че не видяхме как стана. Да, сега ще ви покажа, че дори да изглежда зле, винаги може да оправите положението. Както ще направя сега... Още малко.
първата обиколка е мината. И тези пичове са изпреварени, нали така? Така, дай ми тропати. Yes. Така. Окей, отново сме on top. Само трябва да пазим тази позиция, разбира се. И не, няма да мина от ляво този път. Тие са зад мене! Не! Тие са точно зад мене! И сега пред финиш само профучава всичките. Както ви казах, винаги може да се прави положението. Yes! Мале, това мичо беше много яко. Вижте го, вижте го вляво. Така, имаме още едно състезание тук, съркът отново. Ей, отключихме нови двигатели! Окей, за сега, тъй като съм доста бърз, няма да го купувам. Ще преценя, в зависимост колко пари имам, дали директно не си купам нова кола. Защото тази е започна да ми омръзва. Малко. Окей, малко, не много. Айде да ги скъсаме тия. О, това е много дълъг мап и е много тегъв. Това е много тегъв мап, хора. Айде, минаваме го този мап и обещавам, че ще правим по-интересни неща. Като, например, да си схъба нитрото в началото, за да видя дали ще проработи. И я виж ти. Първи сме. Добре. Тук като цяло реших да го изхъбя сега, защото целият мап е просто за вой. И няма да има къде да го изхъбя, освен в началото. Придобихме някаква готина преднина. Абе не е толкова готин този мап, приятен е. Особено с града. Тук в този район са тези дрифтове, за които ви говорих. Които ще минем след малко. Звездичките също ще ги минем. Задобрял съм, бих казал. Как може да ми изкочи някой тук в насрещното, както нямах видимост. Даде ми бонус за избегнат инцидент. Всъщност, то буквално стана инцидент, защото избегнах това с колата, обаче се блъснах на тинелата. Някакво блъскам се в мантинелата и ми изписва бонус за избегнат инцидент. Еми, не, не е избегнат. Всъщност, ако беше с колата, щеше да е малко по-зле, но пак е инцидент. Мале, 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 какви дрифтове ще парат ей тук по тия улици. Този мап е страшно дълъг. Може да скипне малко от втората обиколка. Ха-ха-ха!
просто реши да спидъп на тези 2 минути, 2 минути и 40 секунди. Еха, общо отнело 6 минути цялото състезание, както казах, доста, доста дълго. Доста дълга писта. И сега, на къде ще се запътим? Както ви казах, хора, тук има готини дрифтове. Така че, ще се качим чака и тук горе, за да минем този дрифт, но по пътя ще минем и дракчето. Така че минавам дракчето и директно след него цъкаме дрифта. Така, доста добре започна да дрифтя, като не снимах. И сега просто ако се усера, ще е много тегаво. То буквално ако минавате дрифтове, както знаете, хендлинг лайна е различен, демек по-хлъзгави са колите. Примерно ако ще мина този дрифт, е хубаво да мина след това този и този. Защото по този начин ще съм свикнал с самото управление на колата, докато се дрифти. И ще ми е по-лесно. Но сега ще прецениме какво що ще правим. Така, дадън. Чакай малко. Това е мега скрито състезание. Трябва да влезем буквално в къщата на този тип тук. Това е при входната му порта. Така, това изглежда дълго обаче. Нека да ги разбием. Over you fuck. Защо? Не, защо отново? Добре, good shift, обаче не е perfect shift. Отново good. Short shift. Не! Обърках копчето за това и това. Никъде не отиваш! Стой тука! Стой тука! Не! Не, трябва да е перфект! Как ще оверю? Не! Ще победа! Ще победа! Няма да го пусна то! Не! Не, няма да му дам! Хора, на някаква магия ги минавам тия. Не знам какво правя в момента, но... Зле съм на драга, три пъти щеш да ми гръмне двигател, един път обърках нитрото за скорост, но важното е, че бихме, така че нека да минаваме дрифта. Ей, така да ни провърви на дрифта, поне да е малко фън. Това много ме ексайтна, много ме скеф как го взех, то драг. Окей. Okay. Here's the drift, guys. Let's do this. Честно казано, жълтият цвят на колата вече ми писна. Чувствам се, сякаш карам такси. Значи, като слезнем от тука, мисля да и цъкна някакъв нов цвят. Нисанчето, Skylinechето. Now just make sure you don't nail traffic, because the locals ain't gonna be in on the news, so they're bound to get in your way. At the same time though, when these fools come up on you, get up as tight as possible on their cars like you're their second skin. Because when you slide up on them and hug them through the curves, you're gonna score some large points for stunting like that. Oh. And of course, speed keeps your multiplier up, so you want that baby as high as they go to keep them points popping off right. Now that you know what you're doing, just jam the throttle to the floor and go big. Окей, ако дрифта близо до коли ще ни дава двойно точки, така че... Може да не го пробвам, като се знаят моите дрифтомения, но... Сега ще видим, ей, тук сме сами! Това е яко! Няма кой да ми се пречка още от началото. Ами... Добре, хора, нека да... Fucking да започваме! Той има някакви опоненти, които просто трябва да ги бия, които са дрифтили тука. Добре. Целта е като се завъртите е така, като тръгнете да сменяте посоката, да цъкнете спейса, поне аз така мисля, че се прави, защото така някакси се получава. Оооо! Един лайк за това! Не ме интересува, ако не сте лайкнали видеото, е сега ще го лайкнете. Ей ми хора, бихме ги, вече сме първи, смисъл, просто трябва да слезнем додолу. Както ви казах, задобрял съм на дрифта горе-долу, или просто вада тежък късмет. Ем пред...
не съм добър, като си има на предвид какви видеа в YouTube има на дрифтове на тези писти. Гледал съм доста добри хора има. Имаше някакъв световен рекорд, майче. Мисля, че беше 200 000 или нещо такова. Но може много... Добре. Не си махайте лайка още. Обещавам, че последните 10% няма да се блъсна никъде. Защото няма да има къде да се блъсна. Добре. Е, затова никога не се хвалете. Защото като се похвалите и винаги се оплескват нещата. Окей, поне бихме. Беше яко. Просто как минах по кръвнова ръбче горе, много ме изкефи. И отключихме нови... Отново не знам думата и ще кажа такива отгоре за въздуха на колата. Това отгоре за въздуха там, дето е. Ама аз сложих карбоново, така че... да. Ами ще дойде и тука. Доста ще покараме до това. Знаете ли, всъщност няма да ходя натам. Ще ходя надолу. Ей, на този дрифт. След което искам да взема звездичката. И може би накрая ще карам до тука. Ама я гледайте, тук долу имаме нов URL. Пак на летището. Еми, аре ще вземе ето от дрифт долу. Чакай, нагоре ли трябва да карам? Окей, хора, съдбата отново ни закара при летящия стълб. И знаете ли, че той не е един, а са два летящи стълба. Ето го и втория, който не успяхме да го видим миналия път. Летящ стълб номер 2. И летящ стълб... Не, ти си окей. И летящ стълб номер 1. Ох! Фак. И нека да скъсаме този дрифт. Ей, обаче това не е по хълм. Това е на писта. Обаче нищо, пак ще ги биеме. Е така ще ги изчакам буквално една секунда, за да не ми се пречка, защото е малко тегаво. Чакайте, че... Много ми е бавна колата, не мога да се завърта, не! Добре, аз съм 5000, онзи на първо място е 10, смисъл. Тока цяло, ей, тези дрифтове са малко по-трудни според мен от... Това с спускането. Може би вече дрифта може би ми е най-любимото нещо в тази игра. Смисъл, в началото най-много го мразах и го избягвах, но сега вече горе-долу като му сванах цаката и някакво доста почна да ме кефи. Да, значи целта е, е така да цъкате спейса. Уау, почна много да го сващам, още повече започна да го сващам, хора! Хора! Ако преди малко не сте цъкнали лайка, сега го цъкнете. Това беше много яко комбо. Целта е така с... Буквално да тапвате спейса. Като сменяте примерно посоката, е така. Фуално знам как става, обаче е така не мога да ви го обясна, като че ли май не винаги се получава. Не, защо ги изгубих тия точки? О, да, тук си ги взех. Типовете завършиха вече. Дори и да не финиширам преди стеко времето, отново печеля, смисъл, просто гледат се точките, не дали съм на финиш или не, така че. Да. Толкова много пари. Окей. Ще го запомна. Ами.
Хора, ще минаме и тоя дрифт, обаче това стезание няма да го оставяме тук самичко. Чао летящ стълб номер 1 и чао летящ стълб номер 2. Оооо, направо почнах и тук да задобрявам с дрифта. Хора, защо няма онлайн на тази игра? Смисъл, това би било уникално. Имаше нещо подобно, ако знаете за Need for Speed World, която я спряха. Аз цъках Need for Speed World, сигурно имах над 1000 часа в тази игра. И просто мога да ви кажа, че това е просто беше ми любимата игра е така на всички времена за състезания. Беше нещо между смесица на Most Wanted, Thunderground 2 и е масивен мултиплеер. Обаче я спряха за жалост. Мисля, че 2014 я спряха или нещо такова беше. Ако не знаете, просто вижте в YouTube Need for Speed World, уникална игра беше. Много, много тъжно, че я спряха. Само онлайн, без стори. Как ми се размина това. Ама, ако гледате клипчета за Need for Speed World, първо изгледайте това клипче и след това за NFC World. Не спирайте клипчето до тук. Стоп, просто ще стане нещо интересно до края. Като това да взема перфектно онзи дрифт, който съм си набелязал. Гледах наградите за OutRun състезанията. И като цяло, нали, има награди за 3 OutRun състезания, за 6 мисля, че. И последната награда беше за 11 OutRun състезания. Преди да започна видеото, минах няколко. И целта ми беше в това видео да мина, да направя 11 OutRun състезания, за да... Защото когато ги направите, наградата е широки... Боди китове. Демек широки брони взимате, някакви нови брони. И много ми се искаше да тунигувам колата с широки брони. Обаче, допреди малко, когато обикалях, забелязах, че няма коли по улиците, които да предизвикам. Проверих в тунинга, не съм минал 11. Широките брони не са заключени, а не са отключени. И след това състезание ще потърся малко, нали, опоненти, които да предизвикам. Е, за да ги вземем тези широки брони най-сетне. Но както ви казах, дано да съм се объркал, просто не видях. И мисля, че има нещо като бък. Но... по-голяма е вероятността да съм се объркал, често казвам. Язък, че карах през цялата обиколка толкова добре. Оу. Града отзад беше просто някаква текстура и ми заприлича на парче кекс. Това е може би, защото съм много гладен в момента. Когато града ти заприлича на парче кекс, знаеш, че си гладен. О, леле, сега сетих за оня кекс, зато майка ми прави. Право. Мани. Какво ми става? Какво не се замислих за кекса? Не! Чувам този как спидва зад мене. Втора обиколка.
трябва много добре да го изиграя, да не ме изпреварат. Оу, леле. Добре! Миналия път го минах перфектно! Да, това беше доста добре, това беше доста добре! Нитро, дай ми нитро! Само не тука, само не се блъскай тука някъде, не? Окей. Okay. Това беше окей. Okay. Това беше добро, даже бих казал доста. Така. Окей, okay, още една звездичка ни излезна. Опа, намерихме нов магазин. Намерихме нов магазин, както виждате, няма го на мапа. Сега ще го вземем, тъй като ни дава някакви допълнителни там неща. Ама това са два нови магазина. Ейха! Бях се запътил към този червения, обаче тук намерихме нов червен. Хем намерихме нов червен магазин, хем намерихме и зелен. Това е баси готиното местенце. Ами нека да праснеме. Нека да праснеме една нова. Окей. Знаете ли, току-що отключихме нов цвят. Буквално аз идвах да сменя цвета, обаче в момента отключихме нови видове цвят. Демек, може би сме отключили мат. Ако е това, просто много ще е готино. Я да видиме. Да, металик. Перлата не сме я взели. А не, то дори няма мат тук, бе. Окей, обаче сме отключили металик. То глас е много гаден. Окей. Оха, еха, тук има. Оха, еха. Има доста готини цветове. Е, това е много як цвят. Това също е доста яко. Това синьо е готино. О, е, това е много яко. Златно. Тоест това е по-скоро златно-бронзово. О, готино бяло. Това е яко. Това е готино доста, някакво супер светло розово. Мисля да подсъка малко е с това между другото. Буквално чура се между ей това или ей това. Ма по-скоро ще ей това. Така. Тоест на спойлера и на това няма как, тъй като са карбонови. О, ес, най-сет на нови цветове за джантите. Супер. Толкова много исках черни. И на тази кола биха си отивали. Ще сложа черните хора. Така, спинери нямаме, спирачки нямаме. Тук не сме отключили още нови цветове, но ще ги оставя така. Всъщност, може ни... Не, няма да са зелени. Така ще ги остава. Добре, нови винили сме отключили. Искам само да ги проверя. Последните ни бяха флеймове, не, лайт. Да, отключили сме рейсинг винили. Искам само е така да ги проверя. О, па, доста як винил. Не може да се видят много добре, тъй като, нали, препокриват старите. Но определено на новата кола или за следващия тунинг ще сложа някои от тези винили. Тия са много яки. Да. Има флагове, трайбъл, етия трайбъл и уайлдовете. What? Ние сме ги отключили? Охо, я виж ти.
Окей, няма да има време да гледам всеки ей така детайлно, просто ще мина през тях, тъй като ако нещо просто ми хване окото. Ей, тези wild са яки. Оу. Еха. Тук има много яки бе хора. И знаете ли, ей това ще го сложа просто е така. Просто е така, без да му сменям цвета. Искам само... О, и за капака сме отключили. Вау. Те са доста яки. Това го взимам хора. Ей това ще го взема. Ей това сплаша, тъй като си отива. О, ей това сокото е уникално. Ей това сокото по-скоро. Обаче това повече се връзва с другите. Мале, ние много сме отключили, бе. Хора, спираме, защото много време тук се бавиме. Може на всички да има интересно. Искам само и тия контест. Вау. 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 Тези са уникални просто. Това е произведение на изкуството. Добре, в следващия епизод ще сложа някой от тези. Просто сега само ще ми се порадваме. Уау! Хора! Отключихме мега готините между другото. Хайде да излизам от тук. Хайде, защото просто супер, супер яки са и просто ще дам всичките пари за лепенки. Окей. И както винаги хора, отново имах проблеми с компютъра, отново съм Лагаров от бъдещето и ще трябва да спинам това видео тук, много съжалявам. Надявам се видеото все пак да ви е харесало, мисля, че стана доста добре. Ако искате да кажете нещо, да напишете за колата или каквото искате, просто ми напишете коментар долу. Така че да, ще ви оставям и ще се видим в следващия клип. Чао, чао! Peace out, хора!